Агроспектър с Мирослав Балчев. През последните години едно от основните направления на работата на института, това е създаването на нови сортове лози. Те са над 40 сорта. Над 40 сорта, но и като най-голям успех ние считаме последните години, от 2010 година насам, сортовете, които са устойчиви на заболявания, на гъбни болести и устойчиви на ниски зимни температури. Това е сорта Сторгозия, сорт Кайлъшки рубин, сорт Кайлъшки мискет, от десертните това е сорта Гарант, сорта Наслада, който пък е за двойно направление, едновременно и за вино, и за консумация. Сорта Плевенски фаворит, той е десертен сорт, също много хубав. Отделно от това сорта Миро, сорт Йоана, има такъв сорт Йоана, сорт Милана, някой сорт Найден също. И някои сортове, които са направени като клонова селекция, това са гъмза, врачански мискет, и да не ги изреждам всичките, те последните години са около 15 сорта. Така че това е едно от нещата, които най-добре сме направили, дали, което е и целта на създаването на института. Трябва да кажа, че в лабораторния комплекс на института се работи в доста направления. Едно от направленията, това е изследването на направата на почвени изследвания, изследвания на растителна основа, на листа, на стебла. Също така имаме лаборатория, която използва някои от инвитро методите, нали, за разработване на противозащитни средства от растителната защита. Това са в областта на ентомологията, в областта на фитопатологията. Тук при нас се работи единствено върху вирусните заболявания при лозата и борбата с вирусния рак, нали, това, което е едно от бичовете на последствия на отварянето на пазара на България. От запад дойдоха много посадъчен материал, който е заразен, и ние по този начин се борим, нали, да няма такива болести. Освен това, нашия посадъчен материал, който го правим с нашите сортове, ние даваме и сертификата, че няма никакви заболявания в него, и благодарение на това хората и производителите, които използват нашия посадъчен материал, са много доволни. Нямаме рекламации, което е един добър показател за нашето производство. Но лошото е това, че по принцип ние произвеждаме от много сортове по-малко. По същия начин произвеждаме и вино от много сортове по-малко. Просто нямаме такива големи площи, в които да ги засаждаме с един сорт и да произвеждаме вино от него, пък и то не ни е приоритет на нас. Да, се казах кое е приоритета. Това е за новите сортове и борбата с болестни приятели, подобряване на някои звена от технологията на работата, на отглеждането на лозата и така нататък. Ваши колеги от институтите по зърнени култури изказаха мнение, че употребата на чуждестранните сортове е рискова с оглед различните климатични условия у нас и в държавите, в които са създадени. Как стои този въпрос относно посадъчния материал за лозите? Точно за това е едно от направленията в института, е интродукция на сортовете. Значи ние внасяме един сорт и го подлагаме тук на експерименти, на изпитване за студоустойчивост, за сухоустойчивост, за, нали, захаронатрупване, какво следим, нали, захаронатрупването. Отделно това, какви киселини се натрупват от него, дали лозата се развива правилно и така нататък. И това е един от, също от направленията на работа на института. И след това ние можем да кажем този сорт дали е подходящ и за кой район на България е подходящ. Вие знаете, че тия 5 района, които ги има в България, характерни са за Северна България. Това е, значи, от Русенско до Видинско, характерно червените им вина. При нас тук са по-ароматни, тъй като
точно по време на зреенето се получава една голяма температурна амплитуда. През деня е много горещо и вечер температурите с около 15 градуса падат по-ниско и това създава на самото лозово насъждение стресов момент и то за да преодолее стреса, нали, почва да произвежда повече захари, през деня произвежда повече киселини и така нататък. Нали, и ние по този начин затова не е хубав този район. Докато, примерно, при Черноморския район там са характерни белите сортове. Също така в Южна България по-характерни са белите сортове, да кажем Мелнишко, там знаете, чували сте за много вина, които са направени, това е и Каркаде, което го има вино. Условията са такива, по-добри там за това нещо. Въпреки това, че насякъде се сеят и белите и червените лози и съответно от тях се получават и добри добиви. Трябва да споменем тук и ситуацията с COVID-19, която тя направи така доста лоши неща, че продажбата на вина, продажбата на грозде паднаха доста ниско и цените не отговарят на това, което на разходите, които са направили лозарите. В Южна България миналата и по-миналата година цените на грозде паднаха до около 40-50 стотинки. Докато тук при нас в Северна България варират от 90 до 1 лев и 10. Значи, сравнително тук при нас е малко по-различно, отколкото в Южна България. Тъй като в Южна България има повече масиви на грозди, които се произвеждат. И оттам идват и това при натрупване на продукцията там. Докато тук при нас е малко по-малко. И поради тая причина цените пък, виждате как се там падат, тук са дигнати малко нагоре и така. Колко вино консумира българина и кои са най-предпочитаните от него вина? Това нещо зависи преди всичко от това, че всеки човек си има определен вкус. Нали? Едни хора обичат бяло вино, други обичат червено вино, трети обичат ракия повече. Нали? Но долу-горе приблизително при нас се получава така, че един човек консумира за година около 3-3,5 литра вино. Като този показател, ние се явяваме на 22-ро место в Европейския съюз. Винения туризъм има своите почитатели у нас. Кои дестинации бихте препоръчали в България? Ами, за съжаление, в България като че ли няма определени такива винени дестинации, които да знае човек, че може да отиде, да кажем, от едно място на друго, на трето, на четвърто и така нататък. Определено любителите на вината, те сами си правят дестинацията, къде да отидат, колко човека да бъдат и така нататък. Ние официално сме направили тук в Северна България един винен път, който започва от Оряхово на Дунава, минава през Плевен, минава през Свищов и стига до село Мечка, Русенско. На тия места. Но трябва да ви кажа, че до сега не са минавали някакви хора, любители на вината по този маршрут. Отделно идват до нас, тъй като тук им е интересно с старите ямни експонати, които ги имаме, нали, да видят старата изба. И така, и малко трудно ми е да кажа за някакъв път, иначе по чужбина, в Сърбия, в Македония, в Румъния съм виждал да има такива пътища, нали, които са посочени. И там какво е ходенето, нямам си на представа, но би трябвало да има някои любители на вина, които да ги правят тия работи. И то най-вече зависи един такъв път от любителите. Кое ще предпочитат. А това е пак строго индивидуално нещо, да. Какви доби отчетоха лозарите през миналата година? Миналата година, въпреки че беше тежка година, нали, вие знаете, че засушаване имаше в Добруджа, особено беше страшно. Тук при нас малко по-така добре беше. Специално за лозарството беше добра година. Винено грозде от порядъка на
700 до 900 кг от декар, нали, се получиха винено грозде. Също така беше и десертното гроздо производство голямо, то мина над 1,2 тона от декар, там където се гледат, нали, хубаво. Може да се каже, че лозарската година беше добра, тъй като и лятото и есента бяха сухи и успя продукцията да се прибере без някакви външни намеси на гъбни болести и така нататък. Гроздето беше много здраво. Много добре вътре беше балансирано с захари и киселини. Вината, които се получиха, също са много хубави. Така че ние можем да кажем за лозарската година, че беше добра.